Това ден продължава и днес, говорейки за политическата картина, влизайки образно, метафорично казано в българския парламент и в Министерския съвет, търсейки отговори на въпроса, ще се стигне ли до ротация или пък сме се устремили към предсрочни избори, ще направим един разговор-анализ през PR-експертите, хората, които разчитат и комуникацията между политиците, и хората, всички нас, избирателите. Недава Гафари и Десислава Лованова са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Добре заварите. Радвам се да ви видя. Как ви изглежда комуникацията в момента между всички онези страни? Визирам Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС. Ще сложа обаче и Движението за права и свободи. А по отношение на бъдещата ротация. Вече се говори за от едната страна отхвърлен меморандум имаме, от другата страна имаме коалиционно споразумение, предложено от ГЕРБ, което също се отхвърля и не се приема от премиера Денков. Каква е тази комуникация и докъде ще ни доведе? До какъв резултат? Прогноза правим. Хвърляме боб, пак стигаме до там. Госпожо Лованова, давайте вие, като дамата. Цялата тази комуникация създава изключително чувство за несигурност в хората. В крайна сметка всички ние смятаме, че те по някакъв начин ще се споразумеят и ротацията ще се случи. Но това ще бъде в духа на цялата им комуникация до този момент, която е разнопосочни сигнали, откакто всъщност така наречената некоалиция управлява. Това е стила, по който те комуникират. Неверни съобщения, които заблуждават, липса на какъвто и да е консенсус, отхвърляне на предложението от двете страни и в крайна сметка влак си върви. Така че предполагам, че в последния момент ще се споразумеят, тъй като най-малкото, което е, няма алтернатива. Дори и да има пресрочни избори, според мен резултатът ще е същия. Господин Алгафари? Аз смятам, че има два вида комуникация. Едната комуникация е тази, която всички ние като граждани виждаме през медиите и през тези по-странни реплики от едните, от другите. И така. Но има и друг вид комуникация, за който също тези лидери го казаха, с седенето в скута, с кафето, мазното, което са го пили. Тоест, едната комуникация се случва в кабинетите, в които те се разбират кое как да бъде и за как ще се случи, а другата е за пред техните избиратели, за да могат по един и друг начин да се представят, че все пак защитават някакви интереси, които са твърдяли, че ще защитават преди да се случат изборите. Не виждам някакъв, кой знае какъв проблем. Ние сме свикнали на такъв тип комуникация, която да е едно голямата политика, която е в кабинетите, т.е. така нареченото зад кулиси, което аз не го смятам, че е нещо лошо. И другия вариант е другата комуникация, тази, която е публичната, за да могат да си засилят електоралната сила в един момент. Замислям се обаче за нещо друго покрай това, което споменахте за замазните кафета в кабинетите, и това не са ваши или мои думи, а са думи на Делян Пеевски по отношение на Христо Иванов и промените в Конституцията. Ако един път публичната комуникация била задкулисна, иначе казано в кабинетите, което не винаги означава, че е лошо, но след това тази комуникация задкулисна се извади като публична комуникация, това дали не е отново стратегия политическа с търсена на някаква конкретна цел? Може би да уязвиш политическия си опонент? Или нещо друго? Има ли стратегия и в това поведение? По отношение на ДПС и тяхната комуникация към обществото, винаги има някаква стратегия. Тя никога не е безцелна. Така че със сигурност има стратегия. Няма как да знаем каква е тази стратегия. За какво точно се изваждат части, парчета от скритата комуникация между отделните партии. Но разбира се, това си е похват, който има за цел да стимулира едно или друго решение и всъщност това е форма на натиск към коалиционните. Те не са коалиционни, но към партньорите им в този момент. Но аз мисля, че за разлика от други некоалиции, които са управлявали България, тази има според мене най-минимална комуникация в кулоарите. Имам чувство, че
целта на, управляващите партии в момента е да спечелят колкото се може повече дивиденти за бъдещи избори. Тоест, чисто егоистично насочени към себе си, към за всяка себе една формация, да, индивидуалисти. Те работят за следващи избори, работят за електорат и за, разбира се, мнозинство, което изобщо няма да им се отдаде. Но мисля, че това е и част от, както каза господин Алгафари, това е част от стратегията им. И в продължение на въпроса ми, който зададох към госпожа Лованова, господин Алгафари, дали това, ако приемем и думите на госпожа Лованова за факт, че в момента се вадят всички тези неща, защото се провежда онази надпревара за трупане на политически дивиденти за всеки по-отделно, се вадят именно в този момент. Мазните кафета, комуникацията, която е била зад кулисна, изведнъж да стане публична. Това ли се случва в момента? Над преварата да се дърпа към килимчето, към всяка една формация? Което не е изненада, не е нещо, което не сме виждали. Вероятно е логично в някакъв смисъл. Всяка политическа формация в момента, тези, които са в, особено в Народното събрание и управляващи, си има тяхна стратегия. Движението за права и свободи, чрез Дилян Пеевски, доста грамогласно се опитват да дялкат от имиджа на ППДБ и го правят перфектно по всякакъв начин, тъй като ППДБ, които бяха най-върлите ушким врагове на Движението за права и свободи и най-върлите противници на Дилян Пеевски, както се оказва, че са седели в скута им на Дилян Пеевски и с това нещо се удря по имиджа и по харизмата, която имаха ПП-тата и с всичко това, което те излезаха. Тоест, това е с един по-дългосрочен план според мен, за да могат при евентуално следващи избори те да не успеят да постигнат този резултат, който постигнаха към момента. Политическа партия ГЕРБ, чрез Бойко Борисов, се оказва, че те са тези, които са едва ли не обединителите в момента, тези, които са по-спокойните, тези, които са по-равновесените, с цел да засилят твоето електорално присъствие в след време, пак с цел изборите, за да могат да придобият малко повече народни представители в следващото народно събрание. ПП и ДБ, тъй като все още са доста неопитни в политиката, още имат жълто по устата, все още някак си не им помагат така наречите пиарове около тях, да могат да намерят правилен начин на комуникация. Те в един момент почнаха да следват всичко това, което правят от ГЕРБ и ДПС и да са винаги в следствие, а не да са събитие. Което е много голяма грешка според мене. И тъй като са наясно, че при следващи избори, тези, които ще понесат най-голямата щета от тази сглобка, несглобка, коалиция или както искам да нарича, са именно те, ПП, ДБ. Те всичките козове, които имаха Бойко Борисов, ГЕРБ, Дилян Пеевски, Доган зад кулисия, вече са една част от самите тях. Така че те са губещите, другите ще спечелят от при какъвто и да е развой на събитие. Какво мислите, госпожо Лобанова? Аз бих добавила, че да, абсолютно точно така изглеждат нещата отвън, но бих добавила, че на мен ми прави впечатление, че ППДБ са в реактивна позиция, защото са решили, че това ще бъде тяхната стратегия. По някаква причина, не знаем каква е тя, те никога не са активни в комуникация, която примерно защитава тяхните позиции и съответно атакува техните коалиционни непартньори. Нито веднъж такова нещо не се случи. Те винаги са в защитна позиция. Аз съм сигурна, че те могат да кажат страшно много, да извадат от вътрешна информация, която няма да е приятна за ГЕРБ или ДПС. Но не го правят по една или друга причина. Тоест, не смятам, че е грешка на техните пиари. Аз смятам, че това е някаква стратегия, която вероятно има някаква причина, но няма как да знаем каква е, която те следват, т.е. не изпазят авторитета на другите две политически партии. Възможно ли обаче тази стратегия да им изяде главата, образно казано, защото постоянно да си в защитна позиция и цитирам господин Алгафари, да ти дел като тимиджа, а в един момент може да се окаже фатално, ако отидеш на избори, вероятно затова изборите не изглеждат толкова така привлекателни за политическите формации. Значи те загубиха от две неща. Едното е от това, че непрекъснато са атакувани от мини-кампании, които наистина свалят стъпчица по стъпчица, просто нали, процент по процент електоралната им подкрепа. И те са просто много
и много целенасочени спрямо тях. И другата причина за спадането на техния рейтинг е, че те в крайна сметка направиха това, което преди изборите казаха, че няма да направят. Тоест влезнаха в съглашение с две партии, с които преди изборите обявиха, че са токсични, че никога няма да влезе в съглашение с тях и така нататък. Това само по себе си свали страшно много от рейтинга и много хора няма да гласуват за тях след, ако се появят предсрочни избори. Точно по тази причина. И това няма нищо общо с техните партньори и кампаниите спрямо тях. Така че според мен това обективно обстоятелство по-скоро е голямата заплаха за продължаване промяната демократична България. И това, което ситуацията, от която те ще излезнат, т.е. начинът, по който биха могли да излезнат от тази ситуация, ако наистина за оставащото време или изобщо за мандата си успеят да направят радикални промени, които да ги реабилитират в очите на избирателите. В каква посока би следвало да са според вас тези промени? Ами във всяка една посока, няма значение. Те се опитват да ги правят. Разбира се, промените в правосъдната реформа, това е може би най-важното и това беше най-голямата им заявка. Но във всяка една друга посока има нужда от огромни чисто промени. Политически имате предвид, аз по-скоро... Аз имам предвид неща, които обикновения човек в България ще оцени като положителни промени за себе си. Те ще се отразят върху начина му на живота. Политики, които обаче ще коригират в момента проблемите, които имаме като граждани, например, здравеопазване. Добре. Само искам те, за да го променят, това нещо, то не може да се случи без ГЕРБ и движението за права и свободи. Така че овациите, които ще получат, ще ги получат и трите формации. Така че това няма да спечелят толкова много. По-скоро трябва да намерят някакъв вариант, при който да се запазят в властта в момента, за да могат да реализират каквито да било идеи. Така е, но... Излизането им ще е трудно. Истината е, че ГЕРБ и ДПС имаха своя шанс дълги години да направят тези промени. И те не ги направиха. И ако тези промени сега ще се случат, нали, поне разумно мислещите хора в България ще си дадат ясната сметка, че има нов играч на терена и той най-вероятно тегли нещата в една по-добра посока. Така че аз мятам, че това ще ги огрее и тях. И като, сигурно всички ще бъдат огрят. И като говорим конкретно в случая, в този момент фокуса ни е над продължаваме промяната демократична България. Кирил Петков говори в кулоарите на парламента. Имаме възможност да го чуем. Това последното, което каза Кирил Петков, е наистина един ключов сюжет, който със сигурност ще има своите реакции през днешния ден по отношение на предложението на Никола Минчев като оглавяващ временната комисия по казуса нотариуса. Заявката, предложението да се отстрани, сам да се оттегли Борислав Сарафов, докато не приключат всички разследвания. Към бърз финал сме на този разговор, за съжаление, уважаеми гости. От това, което чухте като заявка от Кирил Петков, отново негативната посока се подхваща, този път от ППДБ по отношение на предложението на ГЕРБ. Не знам какво следва. Излучва се пък група за преговори от страна на ГЕРБ. Габриел и Денков могат ли да успокоят нещата? Също. Те тази роля си играят от самото начало и може би са единствената пилон на сигурност, който хората виждат в тях. Там много метафорично е цялото това нещо. Те са от едната и от другата партия, разбират се помежду си, седат много цивилизовано, много адекватно и са, може би, точно този буфер, който умекотява всичко, което се случва между двете партии. Нямаше вариант да влезнат в коалиционно споразумение. Това ще бъде началото. Наименованието ли се оказа проблема в случая, защото то веднага ще им позиционира етикета от не партньори, не коалиционни партньори? Да, то е заявка, че ти си направил една крачка, която е може би ще прелее чашата на електората и това за мен, ако бяха влезнали в коалиционно споразумение, ще е началото на края на продължаваме промяната. Нямат никакъв шанс да го направят. Добре, финални думи от вас, господин Алгафари. Аз смятам, че ти с изказването на господин Кирил Петков показва за пореден път, че още са много, много неопитни в политиката. Защото в политиката човек трябва да може да погледне малко по-широко и да види колко инструмента за игра или за владеене или за управление има един и колко има други. Политическа партия ГЕРБ в момента имат някакъв вариант. Първи вариант, при който остава си правителството както е, без никаква ротация, т.е. даже не се сменят Денков и Габриел,
и сменят се няколко министри. Втори вариант, който този е удобен и за едните, и за другите. Втори вариант, при който се сменят Габриел с Денков и се сменят 50 на 50 министрите. Това е удобно за ГЕРБ и по-малко удобно за Продължаваме промяната. Трети вариант, при който имаше една много интересна заявка на Движението за права и свободи и присъствието на господин Драгомир Стойнев от БСП, който каза, че системните партии трябва да управляват страната. Системните партии в България са Българска социалистическа партия, ГЕРБ и Движението за права и свободи и Да, България до някъде. Тоест, ако те ще се върви на този ден, който се случи в София, в Общинския съвет, много е вероятно ПП да изпаднат въобще зад борда. След което отиват на още един вариант, при който е добър за ГЕРБ и не толкова добър за ПП, това са избори, при които при всичките тези крамоли, които ги имаше, ще получим същото с плюс-минус малко. Т.е. плюс-малко за ГЕРБ, плюс-малко може би за Движението за права и свободи и малко по-малко за ПП. При следващото народно събрание много е вероятно да не се стигне още до разговори с ПП. Да не забравяме, че и в рамките на този народно събрание би могло да се направи някаква коалиция, която или, както иска да наричат, с ИТН, ДПС, ГЕРБ и някаква част от БСП. Така че... Ама там има пък идеологически различия. Вчера и Борисов не го казах. Не смятам, че имат по основните въпроси идеологически различия. Там са се разбрали за няколко неща. Но той, Бойко Борисов и Движението за права и свободи имат 5, 6 или 7 варианта, при които да играят, докато ПП-то са ограничени в един до максимум 2. Те първо ще разискваме и различните варианти, пред които са изправени политическите формации, но обаче сигурно няма да са лесни тези разговори. Благодаря ви много за този анализ и ще ви очакваме отново в студиото ни. Реклама и продължаваме с поглед към Юлия Навалная, която ще направи обращение пред Европейския парламент. Включвания на живо на нашите кореспонденти на място и разбира се анализ в студиото. Очаквам Владимир Кисьов тук при мен.